Ако сте български гражданин и сте извън страната, можете да гласувате в избрана от вас секция, дори ако не сте подали заявление за гласуване. Представете документ за самоличност и декларация по образец, че не сте гласували и няма да гласувате на друго място. Комисията ще ви допише в списъка за гласуване. Ако сте включен в избирателния списък, не представяте декларация. Два избора. Решаваш ти –